Добър вечер, добър вечер! Здравейте на всички! Вие сте с вашето любимо хардуерно предаване. Аз съм вашия любим водещ. Всъщност и да не съм, друг няма. Друг няма, така че се задоволявате с каквото имате. Тук са моите колеги, приятели Янко, мастера. Добър вечер, момчета! Добър вечер, добър вечер! Как сте? Всичко наред ли е? Как е така в този неделен вечерен късен час? Не чак толкова късен, но все пак неделен и вечерен, нали? Идеално сме, Радвам се. Не сме си починали. Иначе те почивните дни за бизнесмените, като тебе майсторе, мастере са за работа, те не са за почивка. Вие бизнесмените така сте. Звук на маста. Нещо няма. Ами... Да, чуваме ли? Чуваме ли? Да ви кажа честно, при мен е... Ха! Мастър, я кажи нещо пак, бе. Сега кажи нещо, мастере. Ето казвам. Здравейте, здравейте, приятели. Не, нещо скайпа, вероятно. Дайте ми само секунда, хора. Но аз го чувам, мастер. Вие не го чувате. Сега случват се такива работи. Ма не има нужда да ме чувате, бе. Аз и без това само красивам. Да, тук що мастер каза, че няма нужда да го чувате. Той само красял днеска, така да се каже. Сега ще видим какво може да измислим по въпроса. Я сега да видим, чувате ли ги, уважаеми другари, мастърче, моля. Мастърчето е тука. Да, чуваме ли се? Би трябвало да ви чуват вече. Предполагам ви чуват. Дай малко буст. Дай малко буст. Не, бе, не е буста, скайпа, но всичко е наред. Ето вече се чуваме. Бързо ама ви са, те не ме чуват, защото са яфо на Twitch-а, тък, Twitch коната нататък. Да, и той заглушава. Си направил, той заглушава от там. Да, той ето сега вече ги виждате и чувате, видеодели ги виждате, но не ги чувате, ето ги тези симпатични господа, които всъщност мастера каза, че не си е починал от почивните дни. И аз, нали, както чухте, репликирах, нали, че бизнесмените като него почивните дни работят. Янко, ти си така безмълвено, бъди се ти чуят медния гласец тази вечер. Какво трябва да кажа? Не знам, какво ти искаш, кажи на хората. Какво ти харесва? Днеска не е на кеф. Днеска не е на кеф, прекалено е сериозен. Малко е кисел днеска, Янко. Добре, хора. Аз казах здрасти от Дежо. Ма те не те чуха. Те не те чуха, има го преди нещо. И мене ли не са ме чули? Да, вие и двамата се чувате през скайпа. Скайпа нещо не ви хващаше като хората. Така че да, сега вече всичко е... Е, добре, добър вечер и от мене. Ето, поздрави ви, батко ви, Янко, всичко е наред. Тази вечер ще си говорим за RAM памети. Всъщност, Аджиба, какво е това RAM памет? Яде ли се, копае ли се, пие ли се, какво се прави? Другото, което ще си говорим... Илиан ви лъже. Няма да си говорим за RAM памет. Илиан ще ни разказва за RAM памет и ние ще слушаме. Така сме се разбрали. Щом сте рекли сега... Така... Виса, той днеска е мултифункционален. Ем ще води, ем ще разказва. Ние само ще красиме. Само да ви кажа, точно. Днеска са ме взели мене за така се каже, за ташак. Нали, Яфо го няма и те с мен трес. Аз ще вода, аз ще им кера предаването. Какво да правим сега? Ще го кериме, няма проблем. Щом сте казали, капата е тук, ето виждате капа. Няма проблем. Да, както и да е. Та, накратко, както вече казахме, епизод 29 е на тематика... 30. Ами аз съм го написал 29, нищо. Да знаете, че епизодът е 30. Нали ти казах, одея, че е 30. Не може всичко да е перфектно, бе, мастере. Ох, Роко, къде си, бе? Къде си, бе, Роко, бе? Къде си, бе? Пишман на развирачите. Не мога да потвърди, да кажа, аре, бе, къде сте, бе, пишман на развирачи? Подигравки, момчета, подигравки. Аре, поправи се, напиши го 30. Ми, не знам дали той, че ще ми позволи лайв да го редактирам, ама сега ще се правяме, колко ти мое. Ай, вече сме в подкаст. Ето, виж, Рамта се купае от градината, като онова дъно, дед бяхте качили във Фейсбук. Онова дъно, да. Онова дъно беше определено интересно, признавам си. Кое е това готиното с примесите от кафе, прах и телбот? И още нещо, не се знае точно какво, нали? И още нещо. Човек, не съм сигурен, но мисля, че имаше и ногти, ама това е друг въпрос. Не съм сигурен. Подробно. Ето, правихме епизода е 30. Сега аз ви предлагам, момчета, сега малко по-сериозно, вече 4 минути. Да, няма как и води очама, и вода очама. Нали, знаете, както се казва последно време много актуално, не е случайно, че шабо е нос, нали знаете? Така че, да. В този ред на мисли, каквото изплувало.
Ама то като ви впечатляват такива работи, да ги снимам и да ги качвам. Оги беше свидетел оня ден. Значи той излиза, вижте сега да ви обясня как се случват нещата. Янко сутрин взима си едно кафе от автомата, вървейки към офиса, нали, към сервиза, взима една мутичка в градинката отпред копа и я дъно вади. Малко по-натам, рам памет вади. Още 3-4 копване, процесор. И после чай за тук ще ги покажем в Tech Channel. Човек, на тебе майтап ти се струва, но идва един младеж, говориме. Видиме възраст 14-15 години. Значи, младеж, извинявай. Така, и те идват трима. Тук явно от некое близко училище и момчетата, ама мога да са най-големите хаймени в училище, но идват съвсем кротко и питат. Културно. Траят си, не се правят на разбирачи, слушат, браво, като им говоря и така. И носят ми едно дъно, което охлаждането му липсва щипката, която държи AMD охладителя към дъното. Да. И те направили с дебела медна тел един клуб така и под дъното го стегнали с клещи. И викам, бе, пичове, това дъно откъде го намерихте? И вика, ами то беше на двора, вика, седеше. Вика, и аз реших да го пробвам да го направя. Направил го е, така да се каже. Работеше. В интересен си, работеше. Не беше успял да го изпляска. Виж, следващия път може да, нали, да се справи успешно с тази задача. Вижте сега, дайте малко по-сериозно към темата. Аз ви предлагам да започнем така с еволюцията на RAM памета през годините. И тук мисля да дам думата на нашия така най-старши и най-вежд в тези неща, защото той е видял и 2200, за разлика от нас младите келеши тук. Началото. Янко, моля да се покажи това, което днес ми показа на мене, което ме изуми. Изуми ме направо. Фрусил съм. Да. Еволюцията, нали, в началото SD паметите, съответно после DDR единичка, DDR. Това ли искаш да покажеш? Да, ето това нещо. Аджива, задавам въпрос към чата и към мастера даже. Знаете ли какво е това? Това е EDORAM, сигурно. Да я знам. Едо не съществувал тогава. Айде, кажи, платка, да. Джери 11 платка е, да. Верен отговор. Страхотна логика, да. Янко, значи, кажи, Иване, не 8 мегабайта, 640K. Това е RAM, 640K в една машина, която е... По принцип се води, че това е някакъв правец, който е така пооткраднат от Apple. Apple двойката, ако не се лъжи. Да, ма се води само. А дали е така, е малко друга тематика. Добре, дайте да им обясним на хората как започва всичко RAM памет, при RAM паметите, еволюцията, SD памети. Първата, като изключим това, което ти сега показа, нали, така да се каже, което и за мен беше нещо непознато, което аз си признавам лично не съм виждал. Нали, съответно, дайте да започнем от SD памета, защото там горе-долу, нали, може би повечето хора си мислят, че оттам стартират нещата, или поне аз така си мислях, докато Янко не ме опроверга, така да се каже, и не ме застреля с ха, земи. Ами хората са изненадани, че мислят, че Dual Channel режима на работа на паметите е съвнително съвременно нещо. Не е така, още преди SD-рамта имаше памет, която си работеше в Dual Channel. Даже не само, че работеше в Dual Channel, не работеше в друг SIX, нямаше сингъл. При RAM паметите трябваше паметите да са по две плочки. Говорим за памети, които са 36 пинови. 36 пина, това са пиновете, които контактуват паметта в слота, 72 пинови. Впоследствие се появяват 168 пиновите, първо EDO, които приличат на SD-RAM, ама не са SD-RAM, и след това SD-RAM, DDR и така нататък. Така че поколение RAM памети много. С всяко следващо поколение обаче ставаме свидетели на все по-бързи и все по-бързи памети, качва се частотата на паметта съответно, качва се големината на самата плочка, ако можем така да го наречем, самия модул RAM. Стават многослойни вече паметите и така нататък. Първите памети... Ами тя на времето частотата беше, на паметта беше директно вързана с частотата на процесора, на шината на дъното. Но тук преди вече не помня колко години ги откачиха тия две неща и вече частотата, на която ще работи паметта, не е свързана с
шината на процесора. Така. Добре, първата памет, първата SD памет, Янко, доколко достигаше като капацитет на памет? Колко беше най-голямата SD RAM? 512, мисля, че беше. 512. Значи, виж сега, то е малко относително. При паметите има една такава особеност, че да речеме при поколението DDR единица или DDR двойка, ако за Home PC-та, при DDR двойката в случая, за Intel базирани платформи, най-голямата плочка, която е произвеждана, е била 2 гигабайта RAM, по същото това време имаше 4 гигабайтови плочки, които бяха само за сървъри. Те са там ECC и така нататък, по малко по-различен начин комуникират, но там се постигаха по-големи плочки. Даже де-факто машината, от която стримвам през седмицата, е такава. В нея има плочки по 4 гигабайта DDR2. Впоследствие, след като отпадна от класациите вече DDR2-ката, не се ползва толкова, се появиха така за последно едни 4 гигабайтови плочки, които са само за AMD системи. Мисъл за Home Intel базирана система, повече от 2 гигабайта RAM няма на една плочка. Тоест, но при AMD има и 4 гигабайтови плочки. Така. И при сървърите също има 4 гигабайтови, респективно при по-старите поколения пак при сървърите имаше плочки с два пъти по-голям от максималния обем памет, който имаше за Home PC-та. Александър, то това е малко труден отговор. По принцип, рамта излиза все по-нова, по-бърза и така нататък. И цените на старата респективно падат. Но от време на време, дали наистина, дали изкуствено, се появяват някакви драми. Че някой завод в Китай се е наводнил, че не знам си какво е станало, че се е замърсила някаква партида с чипове. И появява се дефицит на памет и паметта подскача доста рязко. Цените падат плавничко, но подскачите са доста резки. Още на времето, мисля, че съм го споменал, 97-8 година, когато имах първата си зала с компютърна зала, компютърите бяха с по 32 мегабайта RAM. Купих едни 32 мегабайтови плочки, за да я удвоя, и купих на нещо около 35-6 долара. 2-3 месеца по-късно имаше някаква драма и цената на тия плочки скочи близо по 3. Сега, да се върна аз обаче пак към старите, но лачени памети. Аз си спомням, поне лично за мен, DDR1 паметите. Значи там мисля, че имаше 100 мегахерцови, 166 мегахерцови и 200 мегахерцови ли бяха, Янко? Как бях? Като 200 мисля, че вече беше светя и светих. Това беше най-бързата памет тогава. Аз даже мисля, че някъде все още в нас някъде се намира някакъв такъв модул. За кои? DDR единичката. DDR единичката бъркаш. SD, така наречени SD-RAM. Добре, за SD-RAM говоря по-конкретно. Айде уточни се, те са различни неща. Да, така е, съгласен съм. За SD-RAM имам предвид. За SD-RAM говоря. SD-RAM имаше на 100, 133, 166. А на 200? Защото имам някакъв спомен, че имаше и на 200, но може би да се... Тога DDR беше първата 266, после 333 и така нататък. Да, окей, okay, да. Значи аз съм в грешка. Добре, в смисъл... Аз пак казвам, не съм, нали, експерт, така да се каже. Спомням си, че при DDR двойките вече нещата бяха по друг начин. Там вече се дигнаха честотите от 667 нагоре. 667, 800, 1066 ли беше? Да, 1066. Даже на маци още за това. Да, така е. Верно е. Аз за това ги давам тези неща в твоя ресор, защото ти си човека с опита. Ето, това са 36 пинови памети. Малко по-нагоре, малко може по-нагоре. Да. Малко по-нагоре, да. Една лекичка идея по-нагоре. Да ги покажи самите памети. А, е така. Да добият представа хората и аз също за какво става. Ето, 72 пинова памет. Янко е подготвен, показва веднага, да. Сега, Янко, подготвен ли си преди... да им покажем от всяко едно поколение до момента памети, нали, да видят хората за какво става въпрос на живо. Да, Foxcore. И 36 пинова памет, това са плочки по 256K. Смятай.
Е, хора, ето заради това обичам да ходя при Янкова в сервиза. Стъпвайки при Янкова в сервиза, попадам на всевъзможни и така исторически находки. Връщаме назад във времето, когато аз съм само юноша бледен, както се пее в една песен. Да, и виждам най-различни неща, като се започне от преди малко, както ни показа 640 байтови памети и всевъзможни други истории. Да. Но сега на DDR2... Тук е като ето музей. Ти и на дъното как... Тук е като хардуер музей. Ето вече, ето, погледнете сега слотовете ето. На дъното, ето. But, тези антики работят тук имаме... много. Ето, това са 72 пинови памети, има и два слота за SDRAM и дъното с помощта на джампери се дефинира на с каква памет ще работиш. С кой тип памет, да, ще работи. Да, и вижда в момента, че плочките са две, това дъно с по една плочка не работи. Тоест само dual channel, няма single channel. Да. Ето, да. Виждате ли хора колко всъщност е стар dual channel? Така да се каже. Добре. А това дъно е от времето на Pentium единици и K6 двойки. Ще им покажем ли на хората DDR двойчица, после DDR тройчица, една DDR четворчица, нали така да ги... Значи те... Те се изглеждат по едно и също, ето ти DDR двойка. Ами не е точно така, не е точно така. Мастера сега, мастера на другото бюро на Янко, ето. Мастера показва другата. Това колко е? Двойчица ли е? Мастер? Двойка, 4 гигабайта. 4. Това е двойка, 4 гигабайта, това за AMD. Това няма... А, да. Чакай, 4. Точно пише. Да. Добре, мастер. Браво. Чакай, че не мога го нацела. Ами нацели го малко по-близо, то ще хване фокус камерата. Още по-близо го дай, ще го нацелиш. Е, така го задръж, камерата ще фокусира. Задръж. Почти има някакъв фокус, ма горе-долу се вижда за кой едва рече. Така. Ето, така. Яко сега се е подготвил. Ето това е DDR единичка. Визуалната разлика. Малко по-нагоре, Янко, на нивото на очите ти. Да. А, е така, приятелю, да. Благодаря. Така. DDR единичка. Разликата е в големината на чиповете. Ето как изглеждат чиповете при DDR двойка. Само да не те извържа. Само пред, докато ти им показваш, нарочно хора започваме така малко бавно. След малко ще говорим всъщност за чистоти при DDR4, ще говорим за latency, ще говорим при гейминга, кое е по-важно, да ви е по-бърза паметта, да ви е с по-малки тайминги, кое е по-добре, една плочка 16 гигабайта, 2 по 8, 4 по 4 съответно, има ли значение клока на процесора или по-важно е клока на RAM паметта. Всичко това сме ви го подготвили за малко по-късно, просто така за мен е важно и поне си мисля, че за всички ще е интересно да видим и малко олдскул неща, които не ги виждаме всеки ден, докато DDR4 има във всеки компютър в днешно време, както и DDR3, нали? А, че виж са, ето казахме, това е DDR единица. Виж чиповете какви са големи. И продълговати. Така е. DDR двойка с квадратни чипове. Ето, показа веднага Янко DDR двойката. DDR тройка имаше под ръка, Янко, да им я покажем. Ето тя DDR тройката, чиповете са малко продълговати. Пак са малки, но са, не са квадратни, като при DDR двойката. Ето, виждате, ето това са три поколения, едно след друго, единица, двойка, DDR тройка. В момента все още сме на DDR4, въпреки че масово се говори за DDR5. Но кога ще видим DDR5 е малко божа работа, имайки пари, че все още не сме изпълнили потенциала на DDR4 до край, така да се каже, така че... Добре, сега след като така ограмотихме момчетата, казахме DDR двойката достига до 1066, DDR тройката влиза от 1066 и върви до 1866 и нагоре имаше ли? Да, да, само да допълна, понеже Дензек отбеляза много правилно. Аз в момента ви визуализирам така на пръв поглед как мога да различавате DDR 1, 2, 3, но това, което каза, то е много правилно. Основната разлика между паметите, това е разположението на... Ноча, тая онла... дупчица отдолу, да. Така. Да. Пинчето долу. Да. Дупчица. Значи, то е разположено на различни места, за да не може... Дорако устойчивост. За да не може в слот за едно поколение памет да сложиш друго поколение памет. Има разлика къде се позиционира този засек. Дори да изглеждат визуално, че са на едно и също място. Реално не са, имат разлики, да. Реално малка, не са. Малка, но имат. Да. Снапан става, да, пенмарчес. С чук всичко става, нали? С руския метод. А, да. С чук всичко става, да. Добре. Докато така, че... при SD-RAM-а, засеците бяха два. То виждате ли?
как сме еволюирали. От два засека, един засек. Скоро очаквайте рам без засеци. Да. Роко, вудо нямам. Имах две вудо двойки преди 3-4 години, ама ги подарих на един ентусиаст. Да, ама Янко, виж, значи, той иска и правец да му извадиш. Значи, Джетро, рамта, както и повечето компоненти в компютъра, са направени идиотоустойчиви до такава степен, че няма как да ги объркаш. Смисъл, в повечето случаи те са... Не, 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 няма такова нещо. И винаги има как. След като съм виждал един 48 кг да включи захранването на CD-то на обратно, значи, Янко, не, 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 имам предвид, че сега, както казахме, с чук и се качи, всичко става, нали? Идеята е съвсем по-различна. Не, бе, човек на ръка го беше включил, бе, беше успял да се включи буксата на ръка, да я набута наобратно. Човек, колко сила е натиснал там? Смисъл, то всичко не мога да ти кажа колко сила е използвал, но беше успял. Това, значи, аз историята сигурно познава и други индивиди, които са успели с по-различни неща, но... Като цяло обикновено нещата са направени така, че да си пасват, нали, да не се бъркат. Казвам обикновено. Да, да, да. И аз за това кажа, общо взето нещата в компютрите и в лаптопите се случват без големи усилия. Без големи усилия. Така, сега аз си мисля, че може би тук е момента, в който вече ще започнем да говорим аджиба, какво всъщност представляват мегахекците на една памет, какво всъщност представляват така наречените тайминги, за които всички толкова много, ай, какви са тия тайминги, сега колко са важни тия тайминги, за какво служат тия тайминги, нали, как да сравняваме, как си избереме новата RAM. Важното е да има RGB, разбира се. Винаги, ако RAM памета ви има RGB, ще работи по-бързо, ако памета ви няма RGB. Това е съобщо известен факт. Оне ден ми задаваха въпроса във Facebook, нали, RGB-то с какво помага, как с какво. В FPS на игрите ви дига поне с 15 FPS отгоре само заради RGB-то. Това е, Кренвикс, не се смей, RGB-то е много важно. Шегувам се, разбира се. Бринкс, благодаря ти за фола. Сега, дайте да поговорим малко за чистотата на паметите. Всички знаем, примерно, да речем DDR4 започва 2133 МГц. Знаете, има 2600 МГц, знаете, има 2400, да, така, извинявам се, 2400, 2600, има 3, има 3200, има 3400, има 4200, има 4600, даже на 5200 скоро Corsair говориха, че пускат плочки в производство, нали? Което друг е въпросът сега, нали, дали можем да ги използваме. Като цяло, за какво служи чистотата на паметта, нали, която се измерва в мегахерци, пак казвам, чистотата на паметта показва способността на паметта да получава и да изпраща, така да се каже, данни. Тоест, до какъв обем от данни тя е способна да обработи. Като данните се измерят в мегабити за секунда, разбира се, как като вземем частотата на въпросната памет и я разделим на 8. 3200 разделяме на 8, получаваме еди си колко мегабита, които може да обработи паметта. Всъщност умножаваме по 8, извинявам се. За да видим каква е скоростта, която може да обработи реално нашата памет. Обаче, тук вече се намесват уния малки цифрички, които като си купите памет, обикновено те се изписват в... те са 4 и се изписват, примерно, речем 16, 16, 16, 35. Или, примерно, 15, 16, 16, 28. Аджиба, какви са ти... Не е точно така. На някои етикети изписват само първата цифра. Паметта се води, да речем, е цел 15. И нататък не става ясно какви са. Дали са 15, 15, 15 така, или 15, 17, значи, 17. На повечето по-нови памети, казвам на повечето по-нови памети, ги дават и четирите. Обикновено първата, или така наречения CL, който така го водят, тя е може би най-важна, или поне не я водят най-важна. Защо? Защото всъщност реално тя ни показва какво е истинското забавяне, защото ние с мегахерците получаваме максималния поток от данни, който паметта може да приеме и да отдаде съответно. А именно с този CL, така наречения, можем да сметнем аджиба, какво всъщност ни е latency-то, т.е. какво всъщност е реалния дилей, какво всъщност е реалното забавяне на нашата памет. Foxcore 48486 при DDR5, това е на хартия за момента. Дали ще бъде така? Предстои да го видиме, нали? Смисъл, не е 100% категорично, така да се каже, нали? Смисъл, и аз гледах тази статия за DDR5, говореше се и за други доста работи, но общо взето. Сега, за да видим реално какво е летенсито на нашата памет, всъщност какво е забавянето, как мога да го сметнем? Взимаме този така наречения CL или CAS latency, първата цифричка.
разделяме я на чистотата на паметта, т.е. примерно да речем, ако първата цифричка е 16, да речем, разделяме я и паметта на 3200 МГц, разделяме на 3200 и след това я умножаваме по 2000. Чрез тази формула ще намерим реалното забавяне на паметта в наносекунди. Колкото по-малко е забавянето, толкова съответно, респективно, по-бърза е паметта и ще се справя по-добре. Тоест, в игрите ще видите по-добри FPS-и, по-голямо бързодействие на процесора като цяло, между обработка на данни, прехвърляне на данни между процесор и RAM памет. Колкото по-бързо паметта обработи информацията, байта, който и подавате информация, толкова по-бързо процесора ще го вземе от RAM-та, съответно ще бъде по-бързо дисплейнат на вашия монитор, така да кажем. Действието ще стане реалност. Си реч, пак казвам, ако имаме първата цифра 16, помете 3200, 16 разделяме на 3200 и след това умножаваме по 2000. 15 на 36, но така, като това, което се получава като забавяне, единицата е наносекунди. Трябва да го имате в предвид. Нали, като колко е важно всъщност, става въпрос за наносекунди. Не говорим за милисекунди, можете да си представите, говорим за наносекунди, но в крайна сметка по този начин може да достигнем до идеята, че понякога по-бавни памети като чистота, но с по-добри тайминги, с по-добър CL, може да се справят по-добре от съответно същите памети с по-висока чистота. Можете сами примерно да си направите сметката. Ако използваме, да речем, памет DDR4 на 2400 с, примерно, да речем, CL17 и примерно DDR4 с по-ниска чистота, примерно 233, но с примерно latency 13. Едното на другото като го развите, след това като го множите по 2000, получаваме съответно, че реално по-бавните мегахерци имат по-малко лейтънси, което се доказа и от едни тестове, които наскоро Янко проведе. Така ли беше, Янко? Да, хората, които са минавали на стрима тогава, което беше, то беше в работен ден, през седмицата, си играхме, правихме разни тестове тук с памети на 1333 на 1600, с различни тайминги и видяха каква разлика има. Даже, мисля, че на стрима с Манов го пуснах в формата на PDF, го бях дал на Яфо. Миналата седмица също го показахме по време на стрима, че дори самия Манов даже показа, Яфо миналата седмица го показа като изображение. Всъщност памети, които са DDR4 в едно и също поколение, едната е с по-бързи мегахерци, примерно да речем едната е на 3, другата е на 2600, но тази на 2600 е с по-добро latency, съответно се справя по-бързо, примерно при рендеринга, отколкото тази с по-високата чистота. Сега това нещо ще го покажем и след малко, тъй като аз съм подготвил тук малко тестове, така да се каже. Реално подготвил съм ги от гледна точка на гейминг и ще видим при гейминга как всъщност се справят паметите и кое е по-добре. По-добре е да имате повече памет, по-добре е да имате памет с по-ниски тайминги, по-добре е да имате памет с, примерно да речем, по-висока чистота, дали две плочки или една, примерно 16 гигабайта. Общо взето, за това ще говорим след малко. Обаче, може би преди това е хубаво да продължим нататък и да обясним останалите цифрички. Въпреки че там, където е дадена, е най-ясно, че това е първата, така наречена CL или CAS latency, можем да видим какви са другите цифрички назад, съответно, които са, така да се каже, в една памет. Втората от тези четири, които ги дават, втората обикновено се адресира до това колко време е необходимо на вашата памет. Представете си данните, които се запълват в една решетка от данни. Представете си редове, гледате се на един екселски файл. Имате редове и колони. Втората цифра показа колко време е необходимо на паметта ви, за да прочете реда и да стигне до определената колона, където е съхранена информацията, която в момента е необходима за обработване на дадения процес. Примерно тя чете ред 11, но му трябва колона 17. Колко време ще отнеме на паметта, за да стигне до 17-та колона на този 11-ти ред? Това е втората цифричка, така да се каже, от нашите памети, или тя се кръщава TRCD, мисля, че беше по спомени. Съответно, следващата, третата, която, или така нареченото TRP, като съкръщение, TRP, следващата касае съответно колко време е необходимо на памета, за да всъщност... Айде сега, как беше? Тая, така и няма запомни. Днеска ги чето факт да си ги упресна, така да се каже, обаче... Това е времето, за което памета ще затвори отворената банка и ще е готова за ново поискване, за ново обработване на данни.
Абе, споменавай ги от горе отгоре тия неща. Хората чак такива детайли ще ги объркат повече. Просто да кажем кое е... Да, последната цифра, която обикновено е най-голяма, или така наречения TRAS, всъщност представлява времето, което е необходимо на паметта да задържи съответната таблица отворена, за да може модула памет да прочете съответните данни и да е потвърди тяхната автентичност без да има грешка. Тя затова е голям, обикновено е два пъти по-голяма или близо два пъти по-голяма от, примерно да речем, първата цифра. Именно поради тази причина. Тоест, това е време, в което паметта държи дадения блок данни отворен, въпреки че вече го е прочела, за да е сигурна, че го е прочела правилно и няма допусната грешка. Накратко това, ако някой го интересува, в интернет съм сигурен, че може да си ги намери. И ви предлагам, господа, да преминеме към какво? Тестовете. Сега, тук съм подготвил едни интересни нещица и първо ви предлагам да започнем с следното. Ще започнем с гейминг, тестче при 5 игри, като ще тестваме кое е по-добре. Да имате по-висок клок на процесора, т.е. процесора ви, примерно, да речем, да е на 5 ГГц, на 4.6, на 4.8 или паметта ви да е по-бърза. Ето. Аз само да отбележим преди началото, че тези тестове не сме ги правили ние. Все още не сме станали достатъчно голям тех канал, за да можем да се позволим да работим само това и да си правим такива тестове. Дай Боже, скоро да можем да си позволим да станем, така да се каже, достатъчно голям канал и да можем да ви показваме все повече и повече такива тестове и дай Боже да са направени от нас. Но за момента данните, които ще ви покажем, са направени от друг. Ние просто сме ги взели и сме ви ги подредили в една таблична форма, където можем да ви ги покажем. Така, започваме, пак казвам, да видим кое е по-важното. Дали най-важното е да имаме по-високо клокнат процесор или по-важното е паметта ни да е по-бърза. Виждате, тестът е направен на машина, която използва Z370 Aorus като дънна платка, Intel i7-8700K съответно, като в един случай процесорът е на стокова частота, в другия случай е на 5 ГГц оверклокнат, а модулите RAM, които са използвани, и в двата случая са 2 по 4 ГБ на G-Skill, само че в един случай паметта е на 2400 МГц, в другия случай паметта е на 3200 МГц. И съответно видеокартата е NVIDIA GTX 1080. Сега, първото нещо, което виждаме тук е теста направен при Assassin's Creed. Всички тестове са направени при Full HD на максимални възможни настройки. Виждате, отгоре 8700 с RAM на 2400, но клокнат по-високо на 5 ГГц. Отдолу 8700 при стокова частота, но с по-бързата RAM на 3200 МГц. Виждате максималните фреймове, разликата каква е? Разликата е 15 кадъра отгоре, което не е никак малко при максимално достигнатите, а при минималните, виждате, отново разликата е доста, тя е даже повече, тук е 17 кадъра. Отиваме при следващата игра. Тук става по за Far Cry 5. Отново резолюцията е 1080. Виждате, ситуацията е аналогична. Разликата е малко по-малка, но отново по-добре е да имаме по-бърза памет, колкото по-високо клокнат процесор. Третата игра, Overwatch. Отново при 1080, отново на Full HD. Пак виждате, отново резултатите се потвърждават. Тук разликите са по-малки отново, но пак са в полза на по-високата честота на паметта за сметка на по-високата честота на процесора. При PUBG отново виждаме, тук е най-малка разликата, може би, реално при минус един, смисъл при един low процент, разликата е само един кадър, докато примерно при максимално достигнатите кадъри, тук виждате резултата вече като бройка, три бройки. И остана накрая любимата на Янко и не харесвана от мен и от бата Яфо игра, Fortnite. Тук ситуацията пак се запазва. Де факто като conclusion можем да споменем като така, като извод, че най-доброто в случая е по-добре се бенефитваме от по-бърза памет, когато говорим за гейминг, разбира се, се бенефитваме от по-бърза памет като чистота, отколкото от по-високо клокнат процесор. И преди някой да попита, ама как седат нещата, ако ни е по-високо клокнат процесор и ни е по-високо клокната паметта, нещата седат като много пари за дъно, което аз лично не го виждам като... Да, да, може би и тук някой ще попита защо тестовете са правени с памет на 2400 и на 3200, след като има вече памети и на по-високи частоти.
Ами защото тези разликите между паметта на тия честоти не е чак толкова фрапантно, докато вече отивайки нагоре и гонейки и по-низки тайминги, нещата стават брутални ценово. Така, сега тук има още нещо много важно, което искаме да уточним. Ние сме го споменавали преди, когато сме говорили за процесори, преди да преминем към следващия тест, мисля, че е редно да го споменем, момчета. Обикновено, производители на процесори казват, без значение дали са Intel или са AMD, казват, нашия процесор, примерно, речем Ryzen 7 2700, работи с памет до 3000, смисъл, така излиза с памет до 3000 МГц. 2933, мисля, че беше, да кажем 3000, защото няма памет с точно такава частота. Intel, примерно, изкарват техния процесор и казват, нашия процесор работи с памет до 2600. Това е. От тук нататък, защо има памети с по-високи частоти? Примерно, защо виждаме памети на 3200, 3600? Както казах, онзи ден прочетохме, че Corsair ще предлагат памет на 5200, което вече става малко оверкил, нали? Причината е така нареченото XMP. Тоест, това нещо от тук нататък, над тези частоти, които са дадени от процесора, играе ролята на оверклок. Но не оверклок на процесора, а оверклок на самия модул памет. Сега всички нови модерни дана разполагат с така наречените XMP възможности. Тоест, когато ние сложим тази памет, ние я купуваме, която памет я купуваме, примерно да речем с спецификация от производителя, на 3200. Какво означава това? Като сложим директно тази памет на дъното, тя няма да тръгне на 3200. Тя ще тръгне на 233 или на максималната, която се поддържа от процесора. Примерно в случая, ако е да речем Intel, може да е на 2600, може и да на 233, зависи от дъната платка. Но има в BIOS една функция, така наречения XMP Profile, който като го разрешим, паметта вече един вид оверклокната започва да работи на тази частота. Другият въпрос е, че колкото по-висока е обикновено частотата на паметта, толкова нарастват и таймингите. Както казахме преди малко, таймингите са важни. Разбира се, ние имаме възможност да ги свалим ръчно надолу, но обикновено това изисква покачване на волтажа на паметта, което вече започва да крие своите рискове. Следователно, общо взето с тия висококлокнати памети, много често имаме възможен риск. Примерно, да речем, дадената памет може да се продава от потребителя, в смисъл от производителя, като 3200, но няма гаранция, че тя ще работи безпроблемно с вашето дъно на тази частота. Затова съветваме много хубаво, преди да си изберете паметта, да проверите какви XMP профили поддържа вашето дъно в сайта на производителя. Момчета, вие нещо да добавите, защото така излиза, че само аз обичам да чувам само това. Ето, това е ясно, всички го знаеме. Да кажем, че дори дъното да не поддържа, да не е описано, дъното и процесора, че поддържат работа с памет, която сте си купили на по-висока частота, това не би трябвало да е проблем, вие да я ползвате на по-ниска частота. Значи можете, по принцип, памет на по-висока частота, можете да я ползвате на по-ниска. Обикновено и памет на по-ниска можете да я клокнете високо, стига да има съответния профил, пак казвам. Но има един лимит, докъдето нещата се случват, след това вече нещата издъхват. Значи миналата седмица имах един подобен случай, мисля, че ти го казах, като се чухме. Едно дъно, най-ниския клас, 320 за Ryzen с един пак най-низкия Ryzen 1200 и младежа решил да си купи на някаква промоция една памет 8 гигабайтова плочка на 3200. И драмата каква е? Старата му памет мисля, че на 2400 беше 4 гигабайтова плочка и той идва и казва, с старата памет работи, като сложи новата памет машината не изгря. Като сложи двете памети, се виждат и двете и работят. Обаче само новата памет, като сложа, не изгря. Да, спомням си в този случай. Драмата беше, че просто дъното е от първите бройки, с първи възможен чипсет за това дъно, не е апдейтан чипсета и просто трябва... BIOS-а, не чипсета. Да, и просто трябваше да се направи апдейт на BIOS. Бяха излезли много версии на BIOS-ите, така че даже в сайта на производителя беше препоръчано да не се скача директно на най-новата версия, да се направи една междинна стъпка, там някакъв BIOS 3-4, ако не се лъжа, беше. Последния беше 5-5. Така че се наложи два пъти да префлашна дъното и след това нещата си тръгнаха. Е, те всъщност идеята е, че
Когато е било произведено дъното, най-вероятно не е имало произведени такива бройки памети, за да бъде подготвен чипсета, биоса, за да комуникира коректно с тях. Янко, аз само да кажа, значи те са му тръгнали и двете плочки, нали, в смисъл с едната не иска да тръгва, ама с двете тръгва, защото тази, която е по-бързата, в случая се е даунклокнала на частотата на другата. Да, но когато е самостоятелна... когато плочката, е самостоятелна, дъното просто не я не се даунклоква до степен, в която да върви. Ема, той няма другата, за да се даунклокна. Дай. Да, не, разбрахме. Това е във връзка с това, което казах преди малко, че дори да имате памет на по-висока частота, която от тази, която поддържа дъното ви или процесора, тя би трябвало да тръгне, но има малки особености. Понякога, ако има драма с това, че не тръгва, става въпрос най-вероятно за флашване на BIOS. Просто по-нова версия на BIOS, която да е описана, че да може да работи и с такива памети. Сега вече дали ще разгърне пълния си капацитет памета, дали ще може да експлоатира на 3200, но в случая ти имаше си... След като си пуснах XMP профила, разпозна си 8 гигабайта на 3200 и така. Сега, аз ви предлагам, понеже преди малко имаше подобен въпрос в чата, следващото нещо, с което ще започнем е така, сега ще мина отново на 3 main cam контент и ще направим още едно сравнение отново при гейминга, като понеже питаха за по-високо клокнати памети, ето, сега тук ще направим отново тестче при 5 игри, така да се каже, в което тестче ще видим, разбира се, какво ще видим, същия процесор i7-8700 на 100 кула чистота, същото дъно отново на Gigabyte Aorus Gaming и вече RAM памета ще започваме от 2 модула по 4 гигабайта на 233, 2 модула на 4 гигабайта на 2400, 2 модула на 4 гигабайта на 3200 и отново на 3600 с една и съща видеокарта 1080. Ето ви реално плавни стъпки нагоре през паметите. Имайте предвид обаче, че Intel-а, реално 8700, заводски държи до 2666. От тук нататък всичко, т.е. 3200 и 3600 ще трябва XMP профил за тях. Дъното ги поддържа. Почваме с първата игра. Отново Assassin's Creed Origins при Full HD на максимални настройки. И виждате съответно как се случват нещата. Най-много кадри имаме при най-бързата памет от 3600. Съответно, с 3 кадъра по-малко имаме при 3200 и вижте между 3200 и 2400, където разликата е осезаеми 800 Hz, колко е драстична разликата между фреймовете, както между минималните, така и между максимално достигнатите. Какъв извода? Че рамта трябва да не е с високи херци. Изводите ще ги за направим... повече FPS. Изводите ще ги направим накрая. Това, което показва тестовете, редно е да минем през него, след това ще обобщим. Следващата игра е Far Cry 5. Значи тук резултатите, както виждате, са по-различни, особено между 3200 и 3600, което ни навежда на една мисъл, че има едно нещо, което се нарича таван, което достигаме в случая, както виждате, разликата между 3200 и 3600, в случая един фрейм. Тоест ние може да сложим и на 4200 памет и колко ще вземе 2 фрейма повече. Разликата в цената е нерентабилна. Но виждаме, че между, примерно, 233 и 3200, разликата е 19 фрейма, което не е малко, равно погледнато. Така, третата игра, в случая Overwatch, отново Full HD, тук резултатите при 3200 и 3600 са абсолютно равни. Нямаме разлика. След Overwatch следва PUBG-то. При PUBG-то виждаме само един фрейм между 3600 и 3200 и едни 16 фрейма между 2400 и 3200. И 5 фрейма, даже няма и 5 фрейма, 3 фрейма, при average говорим, между 233 и 2400. За накрая, отново любимата на Янко игра, Fortnite, тук ситуацията е абсолютно аналогична с останалите. И де факто, какво излезе тук, момчета? Обобщаваме, че реално може да правиме, имаме реално бенефит, така да се каже, от по-бързата памет, но до един момент... Както виждаме в случая, може би до 3200. Вече 3 и нагоре. След 3200 вече ни става малко, така 3600 и нагоре. Вече по-скоро почва става малко неоправдано. Бъркате в джоба, без да има ефект. Това е точно, което споменах след резултатите от предишния тест. Защо са ползвани памети от 3200? Защото вече нагоре цената е брутално скача.
бенефит от дадените пари не се получава. Да. Общо взето, достигнахме до... Показахме, така да се каже, и този тест и това ни навежда на този... това заключение. Само да кажа за хората в чата, преди да минем към следващия тест. Ако имате някакви въпроси, без значение дали е към това, което гледате, Q&A, командата, виждате формичката в момента, за тези, които ни гледат редовно, са наясно, за тези, които са новодошли, това е формичката. Там можете да задавате всякакви въпроси, без значение дали са свързани с това, което говорим в момента, или като цяло с някой предишен епизод или някой хардуерен въпрос. А във втората част след почивката с Баткови Мастер и Чичови Янко ще отговаряме на въпросите. Сега, момчета, аз ви предлагам да направим още едно интересно, така да покажем на хората всъщност още едно интересно тестче. В случая ще говорим, значи до сега какво видяхме? По-бързи клокове на процесора, също по-висока частота на паметта, където уточнихме, че по-големата файда е по-висока частота на паметта. Видяхме това нещо доказано с един и същи процесор, 233, 2400, 3200, 3600, където видяхме, че има някаква среда, докъдето си струва горе-долу да надуваш, след това става безпредметно. Сега ви предлагам да покажем бърза RAM или по-бавна, но повече като гигабайти. Какво ще кажете по този въпрос? Айде да го заредя. Така, и ви предлагам директно да... Мене ли ме питаш какво ще кажете? Да ти кажа ли? Няма да ти казвам. Не, ти... Ще оставя хората да видят. Ще оставиш хората сами викаш да преценят по време на тестовете. Аз знам какво е твоето мнение по въпроса, Янко. Ти си стара гърмяна лисица, ти си запознат с тия работи. Хоп, един бърз транзишън. Ето виждаме първо системните спецификации. Отново същия процесор, дъното няма нужда да го коментираме. Паметите са две плочки по 4 гигабайта на 3600, даже не са на 3200, на по-високата частота, което малко е обезмисля нещата. Срещу 4 плочки по 8 гигабайта или 32 гигабайта, двойно повече, само че на най-низката 233. Видеокартата е 1080 и започваме с тестовете. Ети Assassin's Creed Origins отново при 1080 Full HD. Виждате, че 32 гигабайта се представят значително по-слабо от 8 гигабайта, но на по-висока частота. Янко, знам, че искаш жизнено да изразиш твоето мнение колко гигабайта са нужни за гейминга в днешно време. Така че е, не, то не е само мнение, само мое мнение, когато беше... Той мое, да, той и на други хора. Брутара, когато беше тук, също го каза, че при гейминг повече от 16 гигабайта никакъв смисъл. Да, на този етап от време и ние това смятаме от Bulgarian Tech Channel, че повече от 16 гигабайта дори за най-новите AAA заглавия са ви напълно достатъчни. Така, втората игра на този тест, Far Cry 5. Същите резултати, отново имаме една сериозна разлика от 15 фрейма, виждате, между 3200 и 2400, въпреки че реално гигабайта са повече, но фокът са повече, като не ги утилизираме. Така да се каже. Отиваме към Overwatch. Нищо изненадващо. Отиваме на PUBG. Отново виждаме 16 кадъра разлика в полза на по-бързата и по-малко като гигабайт памет. И накрая завършваме с любимия, няма да казвам на кой, Fortnite. Виждате, тук даже още по-сериозно, тук са 20 кадрите, 25. Пак казвам, при 1080p Full HD на максимални настройки. Със сигурност при 4K нещата ще изглеждат по малко по-различен начин. Фреймовете ще са по-малки, чисто като стойности, но отново със сигурност по-бързата памет ще е по-ефективна, отколкото повечето като гигабайти памет. И тук достигнахме съответно вече до момента, в който така нещо изненадващо видяхте ли вие тук, момчета, нещо, което да ви очудило? Ми, не. Значи, то първо, че разликата беше много висока в частотата. Разликата в частотата беше много висока, наистина. За съжаление, това са резултатите от тестовете, които аз намерих. Но въпреки това е показателно, че може би би било редно с подобен тест да бъде направен с трета позиция и с 32 гигабайта бърза памет. 16 гигабайта, 4 по 4, но бърза памет, да се види реално дали на една и съща чистота, ако паметта е повече от... Да.
Сега, като канали, да лиш, има... не ма... като канали, като слотове. Сега съм подготвил, но чакайте нататък, имам още тестове. Сега почните първо да видим. Ама ние не мога да изненадаме Илян по никакъв начин, бе. Ваше се е подготвил, бе. Баткови фейса вече ги е мислил тия работи. Както той обича да казва, къде сме ние, къде е той. Така, значи аз ви предлагам да направим така. Да видим, ще имаме време за още един или може би още два теста. До края остават още три, които аз съм подготвил поне. Ще, така, като стане, примерно, да речем 10, 10, 2, 3, 5, ще пуснем една малко по-дълга почивка, този път около 8-9 минутки, да видите едно интересно наше видео. И след това се връщаме, имаме въпроси и така нататък. Та сега, следващия тест, момчета. Понеже до тук се показваме Intel, сега ви предлагам да покажем малко AMD. И по-конкретно, какво имаме предвид? Ще покажем едно тестче, само секунда да го зареда при мене. Процесора е AMD 2600 Ryzen 5-ичка. И ще покажем памети с една и съща големина, с една и съща чистота, но с различни тайминги. Защото до момента не показахме как се отразява при гейминга разликата в таймингите. Да видим при таймингите как се случват нещата. Така, зареждаме го това нещо. Хоп, вече го имаме. Така. Хоп. И сега. Ето е тестовата ни система. AMD Ryzen 5 2600 на 100 кула чистота, дъно на ASUS ROG B350 и RAM паметите са на G-Skill, винаги два модула по 4 GB, винаги на 3000 МГц като чистота, но с различен CAS. В един случай това е 14, в другия случай 15 и 16 съответно. Видеокартата е най-съща. Мастера, искам тук да прогнозираш. Кое ще се справя най-добре? Те я знам. Би следвало CL16. И напротив, по-малкият тайминг би трябвало да се справя по-добре и ето го виждате. CL14, защото тук е малки са като обем плочките памет. Точно така. Янко го каза много, много точно. Виждате съответно каква е разликата между CL14, CL15 и CL16. Така. Виждате, ако си спомняте формулата, за която ви говорих по-рано. Мегахерците, т.е. CL-а делите на мегахерците, умножавате по 2000. В случая тук разликата в CL е само 1-1-1, така че и в реалното latency разликата няма да е кой знае колко огромна, но виждате я изразена в фреймове. Разликата буквално е в порядъка на фрейм до 2 при Assassin's Creed Origins. Отиваме при Far Cry. Тук нещата, сега противно на всеква логика, обаче CL15 е извадил с един фрейм повече от CL14. Което, нали... Малко стрендж, но факт. Виждате го, случило се. Отиваме на следващата игрица. Или Overwatch. При Overwatch изненади няма. Най-големият тайминг, съответно 16-ката, изкарва най-малко фреймове. Най-низкият тайминг изкарва най-много фреймове, което е абсолютно логично. Така, отиваме при PUBG. При PUBG нещата вече изглеждат по малко по-различен начин. Знаем, PUBG не е възможно най-добре оптимизираната игра. Въпреки че минаха няколко апдейта и нещата вече са по друг начин, но като цяло пак не е много оптимизиран. Виждаме тук всичко е бетон, ако така можем да го кажем. С тая разлика, че най-низките кадри при CL14 са с два по-високи, отколкото при 15-ката и 16-ката. И за финал, няма казвам коя игра, всички виждате. Тук отново, така да се каже, равностоен резултат на average-а, за разлика на минимума, където нещата... са в полза на CL14. И като цяло, другари мили мой, какво излиза? Хубаво е паметта ни да е с високи херци. Обаче хубаво е да е с ниски тайминги. Обаче хубаво е да не е много скъпа. Епа, такова животно нема, нали? В смисъл, да. Ако трябва да говорим за гейминг, това, което поне на мен ми направи впечатление, предполагам, че и на вас, разбира се, и на всички, които ни гледат в момента, е, че гейминга, подчертавам гейминга като цяло, като гейминг, се влияе повече от чистотата, отколкото от таймингите. Или поне при този тест не е такава осезаема разликата. Има разлика, но виждате в порядъка на 2-3 фрейма. Или процентно изразено 2-3%, докато при чистотата наблюдавахме доста по-фрапантни разлики. 15-17 фрейма, 20 на някои места, което е доста по... 2 до 5 фрейма разлика. Ние няма как да видим обаче каква е цената между паметите. Ами не съм подготвил такава статистика. За
За... Значи, да, сега, ти не си когато... подготвил, но в крайна сметка за тия 2 до 5 фрейма разлика, зависи каква е разликата и в цената. Точно това ще да кажа във връзка с когато предлагахме компонентите за конфигурациите на Влади и на Бабела. Значи там имаше точно такава реплика, що толкова се набляга на тайминга, що гледаме и тайминга. Значи, когато сме гледали тайминг и препоръчахме памет с по-нисък тайминг, то това е било в разлика от цената от порядъка на 10 до 20 лева. Говориме за кит памет, който струва 400 и. При такава цена 10-20 лева, за да може да си позволиш малко по-нисък тайминг, мисля, че са окей. Да, в смисъл, ако разликата е малка, да кажем, че нали, ще събереш още малко или ще си бъркнеш джоба още малко и ще вземеш по-добра. Значи, в интерес на истината, тогава имаше памети, които бяха с още по-добри тайминги, но тези още по-добри тайминги, за да ги предложат, трябваше да кита да струва с 100 лева повече, което вече беше безмислено. Затова търсех един такъв оптимален вариант. Хем да не струва безбожно скъпо, хем колкото се може по-стегнати с таймингите, това ще е дори малък бонус в системата, пак ще го има. Значи PenMark, за да кажа между 2400 и 3, разликата е 10 лева. В чистота, да, но като тайминги говориме тук, където нещата изглеждат по доста по-различен начин. Защото памети на 3, когато избирахме, както каза Янко, компонентите за... Да, има с тайминги 17, 18 и така нататък. Да, има и с тайминги 19, нали? Но има и с тайминги 15, 14, където нещата ценово, въпреки една и същата чистота, разликата е осезаема. Да, момчета, така е. Искате ли да видим още един тест, за да затвърдиме това, което казахме? Или... Какво не, стреля. Ми няма па стреля. Ти ще ми кажеш дали да стреля. Шегувам се. Сега ще ви покажа следващия тест, който така мисля, че ще бъде интересен. И след това веднага излизаме в една пиш-пуш пауза. Отново ще бъде с AMD конфигурация. Машинки. И тук ще покажем точно това, за което говорихме. Ниски херци, мегахерци на памета, ниска чистота, с малки тайминги и съответно висока чистота, но с по-високи тайминги. При гейминга как ще се случват аджеба нещата? Аре да направим това така, да се каже, показно. Оп! Его транзишена. Виждаме съответно спецификациите. Ryzen 7 2700X на чистота от 4,3 ГГц. Дъното е 440 друг път. Aorus отново на гигабайт. Виждаме G-Skill са плочките. Винаги 2 по 8. Обаче най-низкият случай са на 2400, но с по-стегнати тайминги 15-ка. В най-високия случай са с XMP профил на 3600, но с тайминги вече 17. Въпреки, че разликата между 15 и 17 не е огромна, в чистотите разликата е значителна. Така че почваме с тестовете. Оп! Айде Assassin's Creed-чето първо. Виждаме, че Assassin's Creed-чето при 2400 с най-малкия CL и 3600 с най-високия CL, 3600 си се справя най-добре. Но и тука, забележете, и при този тест 3600, 3200. 3200-та е по-бавна с 400 МГц и тайминга с една единица по-малък. Е по-добър. Но виждате съответно, че разликата е 3 фрейма при average-а и съответно 4 фрейма при мина, при минималните кадри. И пак това навежда на мисълта, че има така едно място, докъдето имате оптимален бенефит, т.е. максимална полза и след това колкото и да надувате нагоре, нещата са малко ненужни. Айде да видим Far Cry-а. Тук разликите са още по-малки. Точно както видяхме и от 9, виждате как изглеждат нещата при Far Cry. Съответно най-зле се справя най-малката като чистота памет, въпреки че е с най-стегнати тайминги. Отиваме при Overwatch. При Overwatch ситуацията е същата, отново 2400. Сега, вероятно нещата щяха да изглеждат по друг начин, ако таймингите бяха с една единица разлика, но частотите на паметите не бяха 2400, 3200, 3600, а бяха 3200, 3600. Тогава със сигурност щяха да изглеждат вероятно по друг начин, но пак не противоречи, разликите може би щяха да са по-малки, но със сигурност 3200 май щеше да е златната среда, както и в момента. Отиваме при PUBG, виждате PUBG-то, нищо изненадващо. Отново 3200, така
среден резултат, но може би ценово най-доброто предложение. Все пак сравнено с 2400, въпреки по-стегнатите тайминги, имаме едни 5 фрейма в минимум и едни 17 фрейма в average, което 17 фрейма си е сериозна разлика. И завършваме с Fortnite. Каза го най-накрая тази вечер. 160, 163 виждате и 130. Тук имаме 33 кадъра между 2400 и 3600. Да, имаме и 1200 херца, което за първата памет е 50%, но виждате при фреймовете имаме една сезайма разлика. Докато между 3200 и 3600 разликата е само 3 фрейма. И какъв е извода? Въпреки по-стегнатите тайминги, като цяло, най-големия бенефит при гейминга си остава от херцата. Честотата. Да. И си мисля, че... На разумната цена. Херците да. На разумната цена. Да. Bulgarian да, това се опитвам да... Bulgarian Thermal Tech Channel. Не знам защо ни базика, Тянко, но добре. Защото правим скрита реклама на HP. Това се опитам да обясня на Джо, че той казва, че с неговата конфигурация, която била стара на куче, подкарва трипала и заглавия и няма никакви драми. Да, може би някой си попаднал на някой, който е мислил, когато е правил конфигурацията, за да нагласи нещата, така че да са оптимални. Значи, аз съм далеч от мисълта, предлагам да се купува най-евтиното или най-скъпото, защото тия двете крайности не винаги са най-адекватните. Янко. Значи, истината общо взето в средата. Сега, точно специално по повод на това изказване, аз преди малко по-горе го заказах, аз също съм с конфигурация, която може да се нарече, аре не дърта на куче, ама доволно дърт. Имайки преди, че гледаме 9-та и скоро 10-та генерация Intel, аз съм с Intel 4-то поколение, може да си представите колко е старо. Да, с най-доброто 4-то поколение съм 4790K, но въпреки всичко 4-то поколение DDR3 1866 като херци. И мога да кажа, че специално за Жоро, мога да кажа, че когато играя, и аз също играя AAA за глава, играя Metro, играя абсолютно всичко, което излиза. Да, не го играя на Ultra Epic и така нататък, играя го примерно на Medium High, но го играя с едни прилични 70 фрейма си ги държа, което за мен е окей. Имайки предвид, че имам 75 Hz монитор, нали? Повече не ми върши работа, не ми трябва да виждам само ни красиви цифрички. Но нещата стават коренно различни, когато пуснете стрима. Значи, правил съм си експеримент, пускам Streamlabs OBS, както е в момента, влизам в Metro Exodus и със същите настройки, с които допреди малко съм играл с 70 кадъра, изведнъж започвам да играя с 50, 40 и почвам да гледам някакви дропове, имам засичения, пада ми графиката надолу, насича ми и така нататък. Така че е напълно нормално Яфо да има при него, когато стримва забавяния с компютър, който например виста е като твоя или примерно да речем по-нов от твоя. За съжаление... Значи тук изпускате един момент, може би и Жоне му не обърна внимание. Проблема на Яфо дойде в момента, в който той смени монитора с 2К монитор. Резолюцията, да, и много сериозна разлика. Сменяйки монитора с монитор на 2К, просто видеокартата му започна да не се справя и той започна да се налага да сваля качеството в игрите, за да не може да не дропва стрима. Иначе преди да вземе този монитор, нещата си беха идеални. Така че много са факторите, които оказват влияние. Едно, че стрима с какъвто и софтуер да се прави и си яде е доста сериозна част от хардъра. Другото е, че комбинация двете, стрим и висока резолюция, на която да. Играе, вече е драми. Иначе и Яфо, ако в момента си върне стария монитор и почне да играе на 1080p, няма да ги има всичките тия драми. Вероятно си прав. Не оспорвам, така се каже, твоето компетентно мнение, Вата Янко. Момчета, предлагам ви, така ако нали, нямат нищо против, имаме още тестове, обаче мога да направим едно ПП, така да се каже. Да, време е да направим една пиш-пуш-пауза. Сега, ето ни отново след рекламите! Ако така може да се каже, такви реклами, както и да е, няма значение. Важното е, че пак сме тук по запазена традиция от едно предаване си го откраднах. Си къща тук като луд. Здравейте, момчета, пак сме тук, никой не е избягал. Въпреки, че обмисляхме мастера, вика, сега се разрива и си тръгне, защото тук не има събове. Викам, айде стига сега без събове. Ние сме широко скроени, на нас събове не ни трябва.
Шегувам се, трябват ни, разбира се, събвайте. Шегувам се, разбира се, трябват ни, събвайте. Но това е друга тематика. Да. Така. Та, сега, мили приятелчета, надявам се, сте изгледали видео ревюто на една бюджетна RGB, много важно, мишка на тръст, пръст и там това още има. И така, по-добре донейте, ето както каза Татянко, да, отдолу има бутон за донейт, ако искате, чувствате се свободни, не че просто, ама донейтвайте, нали? Както и да е. Та, сега, след като вече показахме, какво показахме, момчета? Показахме как се справя памет на 2400, на 3200, на 3600. Показахме как се справя по-бързата памет, съответно по-висок клок на процесора. Установихме кое е по-добре, повече RAM или по-бърза RAM. Говорихме за по-бърза памет, съответно по-висок клок на процесора, дали има разлика при таймингите, говорихме за доста неща, обаче остана да споменем едно нещо, което тази вечер така пичове не сме говорили във връзка с RAM-та. И какво е то по-конкретно? Кое е по-добре? Дали да имаме една плочка от 16 гигабайта, две плочки по 8 гигабайта или 4 плочки по 4 гигабайта? Айде да видим тестчето. Кво ще кажете по въпроса? Сигурен съм, че няма да нещо платив. И след това да ми... Стреляй. Стрелям. Не знам кой го измисли това със стреляй, ама... Както и да е. Не знам, някой тук иска да ме обстрелва. Ха! Хайде влизаме стреляйки в темата. Виждате, тестовата конфигурация отново е Ryzen 7 на 2700 с такто е частота 4,3 ГГц. Ryzen 7 2700X на 2700. Говоря глупости. Дъното е X470 на Gigabyte Aorus Gaming. Съответно, паметите са 2 по 8. А, аз какво съм заредил? Показвам ви нещо, което вече гледахме. Момент, момчета. Грешка. Грешка, грешка. Голяма грешка. Ей! Да, така да се каже, объркахме. Трябваше да ви покажа ето това нещо. Аха! Ето така, влязохме в схема. Само секундичка. Да го... Хоп! А е така. Хап, транзишенче и ето ни виждаме процесора си е същия. Пак става про за Ryzen 7 2700X, само че тук е на 100 кула частота. Дъното отново е Aorus Gaming X470 GB. Имаме Corsair Vengeance 4 плочки по 4 GB с частота 3200 и тайминг 16. Cast latency той е 16. И имаме две плочки по 8 GB на G-Skill DDR4 на 3200 отново с същите тайминги. И една плочка 16 на Corsair Vengeance със същия тайминг и отново 3200 като скорост. Ето, тест е най-хубав. Сега ще видим какво ще стане. Той тест държа да отбележа. Много е важно да забележите процесора, с който се прави. Ryzen 7 2700X. Айде да видим сега. Assassin's Creed Origins Full HD. Виждаме една осмица, две осмици и 4 по 4. Една 16-ка, просто е направено грешно в теста. Не една 8-ка, една 16-ка. Приемете отгоре, че е 1 по 6, не 1 по 8. Техническа грешка, сега спал съм, случва се. Виждате... 1 по 16, не по 6. Да, 1 по 16, това исках да кажа. Виждате съответно къде е най-добрият резултат. Най-добрият резултат е при 4 плочки от 4 гигабайта. И разликата между 2 по 8 и 4 по 4 в минималния фрейм е 4. И както виждате, при average е 5 в фреймове. Отиваме да видим как стоят нещата при следващия гейм, който в нашия случай е Far Cry 5-ичката. При Far Cry 5-ичката отново горе 1 по 16. Съжалявам, понеже съм го копипействал, като съм го объркал един път, насякъде объркано. Не му обръщате внимание, забой съм, знам, но както и да е. 2 по 8 и съответно долу 4 по 4. Виждаме, пак имаме бенефит, най-добър от 4 по 4, съответно... като разликата при average е 4 фрейма с 2 по 8 и разликата при минимум обаче. Вижте, при минимум, тук имаме усезаема разлика. 127 до 139, това са 12 фрейма, което не е малко. Отиваме при играта тук е малко по-различна, Call of Duty World War 2, респективно, и виждаме, отново наблюдаваме бенефит при 4 плочки от 4 гигабайта. Най-слабо се представя една плочка от 16 гигабайта, нещо пише горе, ние си знаем, че е 16. Отиваме на PUBG-то и за разлика от всички места, където до момента при PUBG нещата седяха горе-долу равностойни, казвам горе-долу, виждате, че тук има усезаемо изразен
бенефит при 4 по 4 плочки, съответно при average-ите това е 11 фрейма, при минималните това са цели 4 фрейма. Последната игра е Battlefield 1. При Battlefield 1 между 2 по 8 и 4 по 4 вече изобщо изключваме 1 от 16, тя се справя най-слабо, което е очаквано. Виждаме, разбира се, че отново плюса е при 4 по 4. Защо обаче преди малко ви казах да обърнете внимание на процесора, сега отново ще ви го покажа, на процесор, който в случая е направен теста с него. Това не е случайно процесор на AMD и по-конкретно Ryzen 7, защото всички знаем, че Ryzen процесорите се, така да кажа, влияят по-добре от интелските процесори и то всъщност, мисля, че интелските процесори, като цяло, Янко, поправим, ако греша, те нямат Quad Channel Support, като цяло. Мисля, че не. И аз мисля, че мисля, те имаха там тия, които са на 1366 и 2011, имаха три по-чено. Но и него го зарязаха, така че AMD-то единствено мога да се възползва в този клас от 4 канална памет. AMD-то в случая се възползва най-добре, не случайно пак казвам, тест е направен с процесор. Значи говорим за Home клас, не говорим за сървъри. Не говорим за Epic, не говорим за Threadripper, говорим за в случая 2700 като варианти, говорим за десктоп процесор, не говорим тук, за... Тук в случая ясно, че при 4 плочки ще най-добър резултат, но пак се вижда, че разликата, която е между две плочки, не е нещо, което да е супер голямо, а пък даната, които имат 4 слота за памет, са в един малко по-висок ценови клас. Другото, което е, че ако сложиш 4 по 4 и след време решиш да апдейтнеш, че е драма, защото трябва да ги продадеш тия 4 по 4 и не можеш да добавяш. Точно това щях да кажа и аз, че въпреки, че реално погледнато, въпреки, че 4 по 4 видяхме се справя осезаемо една идея по-бързо, даже на места доста по-бързо от 2 по 8. Моята препоръка също би била да се взема 2 по 8, именно от това, което каза ти, Янко, изхождайки от факта, че в някакъв момент, когато 16 гигабайта ви станат малко, след година, година и половина, и решите примерно добавите 32, вие нямате избор, освен да подадете те плочки, за да си освободите слотове на дъното и да добавите съответно 2, примерно да речем 2 по 8 или 4 по 8, за да направите 32 гигабайтова конфигурация. Затова може би и чисто ценово, като цена, и чисто като прагматичност, може би най-добрият вариант е златната среда, както казахме преди малко, вместо да се скача на 3600 в случай от преди малко, тук може би най-добрият вариант е да се вземат 2 по 8. Но със сигурност, както виждате, 2 е по-добре от един слот, въпреки че капацитетът е еднакъв, както и 4, в този случай при AMD процесора, е по-добре отколкото 2 по 8. Имайки предвид, че и при Intel вероятно ситуацията ще е същата, с тази разлика, че може би при AMD тя е по-осезаема между 2 плочки по 8 и 4 по 4. Но ние, общо взето, препоръчваме 2 по 8. С това, момчета, официално тестовете, които аз исках да покажа тази вечер, приключиха. И така да се каже, остава малко думата на вас да кажете, ако искате да казвате нещо. Ако не, минаваме към Q&A. И да напомня отново на всички в чата, ако имате въпроси, формичката за въпроси виждате в момента в чата, можете си я задавате вашите въпроси, а ние ще направим най-доброто да ви отговорим след минути. Докато аз зареждам формичката, кажете вие, симпатяги, искате ли да допълните нещо? Ами единствено, ако го имаш PDF-а при тебе, можеш да пуснеш и това, което правихме на, което правих на стрим тестовете. Там пак ги изкарал, бях изкарал в една табличка. И там беше интересно, че памет на по-ниска честота с по-добри... PDF, извинявай, че те прекъсвам, този PDF във Фейсбука ли го праща на Жоро? Мисля, че да. Добре, аз ще проверя. Кажи какво искаш да кажеш, аз ще го проверя в чата дали го имам. Ако го имам, ще го демонстрирам веднага, никакъв проблем няма. Аз мислях да видя дали го имам тук, ама явно съм я разкарал. Ако го имаш самия PDF, ще ми е по-лесно, ако ми го изпратиш веднага. Не виждам. Не съм се подготвил, ако го имам, нали, свален. Иначе веднага би го показал с най-голямо удоволствие. Без никаква драма. Не го виждам. Не го виждам, така че може би съм махнал папка. Аз скролирам в момента през чата, въпреки че знаеш, там си спамиме доста работи.
Да, да, да. Мисля беше, че там това направихме. Имах кит, две плочки по 2 гигабайта на 1333 с прилични тайминги, 4 гигабайтов кит на 1333 с 4 гигабайтови плочки, в смисъл 2 по 4 и пак 2 по 4 на 1600, но с по-хубави тайминги. И там тогава не съм правил тестове в игри, там тестовете, които направих тогава, бяха само в Cinebench, но пак се оказа, че памет, която е на по-ниска честота, но с по-стегнати тайминги, дава на процесора по-вечко работоспособност, което естествено ще доведе до бенефит в, не само в гейминга, общо взето и във всичко, което се завърши. Като цяло, това, което направи впечатление тая вечер, че при гейминга, подчертавам специално, да, наистина стигнахме до извода, че таймингите са от значение и то не малко, но при гейминга специално по-голям бенефит имаме от чистотата. Затова най-резумният вариант, може би, когато става въпрос за гейминг, е да гледаме памети, които са с средно-висока чистота. Какво имам предвид? 3200, видяхме, че всичко над 3200 вече общо взето само едно изхвърляне като пари. Има разлика в перформанса, да, но не нещо, кой знае колко голямо. Така че може би 3200 до 3400, разбира се, като чистота на паметта. И да гледаме да има максимално така стегнати тайминги. Не таймингите да са 20, но колкото по-ниски, толкова по-добре. Но като цяло водещо, специално при гейминга от тестовете, които видяхме, е именно чистотата, не толкова таймингите. Така, Имало е в някакъв момент, ако стигнем до такова ниво, че тия дневни стримове, които си ги пускаме, според желанията на хората, сега ще тестваме еди как си, сега ще тестваме по другия начин. Разбира се, да. Да може да видим, значи, пак да кажем, повечето неща, които ви показахме като резултати от тестове, не повечето, всичките неща, които показахме като резултати от тестове, не сме ги правили ние, взели сме ги назаем от медии, които сме се убедили, че нещата, които казват, са адекватни. Да, абсолютно съм съгласен с тебе, Янко. Сега искам да ви кажа, че е време за какво? За Q&A. Имаме зададени въпросчета, които не са малко, даже са над 10. Така че впускам се набързо във въпросите, тъй като е редно да отговорим на нашите зрители. Първият въпрос е зададен от Красич и въпрос е следния. На дъно с 4 слота DDR4, дъното е ASRock Z370 Pro 4, имам две плочки по 4 гигабайта RAM. Ако сложа трета плочка, ще разваля ли Dual Channel-а на първите две? Тоест, човека има 4 слота, вече има две по 4 гигабайта сложени в два от слотовете, иска да добави още една плочка от 4 гигабайта. Пита, ще си развали ли Dual Channel-а на първите две, ако сложи три плочки? На времето, когато се, така да се каже, се възроди Dual Channel, когато започна да се появява отново, и показах, че преди 20 години го имаше, но той се върна някъде с процесорите Socket-A 462. Там започнаха да се появяват дана с по 3 слота, като паметта в два от слотовете можеше да работи в Dual Channel. Тогава добавянето на трета плочка довеждаше до отпадането на Dual Channel-а на всичките. В последствие нещата се промениха и вече не е точно така. Тоест в момента, аз съм на същото мнение, както казваш ти, Янко, както видях, че и Татянко току-що написа в чата, ако добави още една плочка човека, няма да си развали Dual Channel-а, но тази плочка няма да работи в Dual Channel, което ще наруши като цяло. Няма да има такъв ефект, какъвто той очаква, така да го кажем накратко. По-добрият вариант няма е... да посъбере малко парички директно 2 по 4 и ето видяхме. Не, аз бих препоръчал да продаде това, което има към момента. Търсене на DDR4 4 гигабайта има и може би по-добрият вариант е директно да вземе две плочки по 8 и да си направи вместо ни 12, директно ни 16 гигабайта, които ще са му предостатъчни като future proof за поне още година, година и. Така че... За доста време ще са му достатъчни. Казвам поне, защото след това нали, няма как да знаем какво точно ще се случи. Отиваме към следващия ни въпрос, който е зададен от Кренвиш.
Много интересно, защо не е кремвирш, а е кремвиш, но както и да е. Над колко мегахерца трябва да е рамта, за да работи адекватно, оптимално с Ryzen 2600 и 2600X? Значи, това, което веднага аз бих казал на кремвирш, е, отива си, пише си в Google Ryzen 2600, натиска си ентера, излиза му сайта на AMD. В него AMD дават пълна техническа спецификация на процесора. В нашия случай Ryzen 2600 поддържа памети с чистота до, само момент да погледам, мисля, че беше 2933 като чистота, без малко 3000. Тоест, със сигурност всяка една памет на 3000 ще работи окей с Ryzen-а. Може да си вземе и памет съответно, да речем, стига да се поддържа, пак казвам, от дъното. Много е важно, погледнете, когато си купувате дадена памет, в повечето случаи всички се поддържат, но нищо не ви пречи, в сайта на производителя си пише, поддържат се такива и такива памети, даже и по марки са изброени, но в повечето случаи всички памети до 3000 би трябвало да работят окей с Ryzen 2600, както и с Ryzen 2600X. От тук задължително Dual Channel. От тук нататък. Специално при AMD-то и по-висока да е частота, пак ще се възползва. Това щях да кажа. Дори и Intel също се възползва, както и AMD-то. AMD-то се възползва усезаемо от по-бърза памет. Особено Vega 11 в градената видеокарта. Тя се възползва доста от бързата RAM памет. Така че може да си вземеш и плочка на 3.2, може да си вземеш плочка и на 3.6. Но, за да работят оптимално, трябва да се убедиш, че XMP профила на паметта се поддържа от твоето дъно. Аз лично бих ти препоръчал или да си вземеш плочка на 3, или ако имаш и искаш да дадеш малко повече пари, вземи си нещо на 3.2 или 3.4, но задължително провери дали твоето дъно поддържа тази... Значи въпросът на човека беше каква е минималната памет, за да работи окей, няма такава... Значи Ryzen, дори... Колко мегахерца казва, не казва минимална, казва колко мегахерца трябва да е рамта. Я го прочети, аз така поне чух. Над колко мегахерца трябва да е памета? Да, извинявай. Моя грешка. Над колко мегахерца трябва да е? Няма минимум. Няма минимум. С всяка една DDR4 ще работи този процесор, но колкото е... По-бърза, толкова по-добре. Да, около 3000-3200 ще е най-добре. Значи той този процесор ще работи и с памет на 2133 да му слоиш. Пак ще работи, но ще е усъкътен. Така, следващия въпрос отново е от Кремвирш, като той пита следното. На колко горе-долу оверклок трябва да работи 2600X, за да работи оптимално с 2x8 DDR4 на 3200 и RX 580? Не е нужно да оверклокваш процесора, за да работи с памет на 3200. Необходимо е дъното ти да има XMP профил, който поддържа памети на 3200. Оверклокваш да. Памета, не оверклокваш процесора. XMP. Това го казах в началото, че на времето беха свързани нещата, там се дигаше шината на дъното и така се постигаше оверклокване на памета и работа на по-висок чисти. Вече не са така, така че не е необходимо процесора да бъде клокван, а личното мое мнение е, че ефектът от клока е минимален. Силно под въпрос. Така. Следващия въпрос е зададен от нашия любим приятел Роко Брутара. Не знам дали е в чата. Роко, само ще ти кажа, че ще го прочита, но ние вече отговорихме с теста преди малко, даже с визуални графики. Добър вечер, разбирачи. Обяснете ми една плочка RAM памет, да речем 16 гигабайта, поставена в дъно с 4 слота и 4 плочки по 4 гигабайта, поставени в същото дъно, при еднакви чистоти, кои ще са по-производителни. Има ли разлика? Поздрави, живи и здрави и така нататък. Тук, що ви показахме в тест преди малко, че 4 плочки по 4 се справят по-добре, отколкото една по 16, дори при еднакви частоти и при еднакви тайминги. Просто процесора работи по-добре, когато използва... Задал си въпроса преди да сме пуснали. Да, абсолютно. Надявам се, че сме ти отговорили. Така, следващия въпрос... Следващия въпрос е трол въпрос. Колко яйца да сложа в баницата? Заданото задаче на домакиня. Колкото повече, толкова повече, казал Мечопух. Аз ти препоръчвам да пробваш с 4. Така, следващия въпрос е зададен отново от Кремвирш. Много пита момчето, ей, много иска да знае. Любознателен е, любознателен. Това е добре. Има ли някакво значение? Затова сме тук, бе. Да отговаряме. Или поне доколкото можем. Има ли някакво значение? Каква RAM памет ще взема за конфигурация с Ryzen 2600X или евентуално трета генерация? Или евентуално трета генерация и XMP пречи ли на Ryzen процесора? Значи,
AMD Ryzen 3-та генерация още не е излязла, предстои да излязат. Но те също ще работят с DDR4 памети. Реално, каква памет ще купиш, зависи изцяло от това какво поддържа твоето дъно. Ryzen със сигурност поддържа памети стоково, поне 2600X поддържа стоково до 3000, до 3. Както вече казахме. От тук нататък трябва дъното ти да поддържа XMP профил на съответната памет. Тоест, ако вземеш памет на 3600, а дъното ти не поддържа XMP профил за тази памет до 3600, паметът ще работи най-вероятно на 3. Значи, може би най-добрият отговор е, ако те първа ще се купува памет, по-добре да изчакаш да видиш какъв Ryzen 3 ще сложи, да не се окаже, че си купил памет на 3, а пък тоя Ryzen, който ще си купиш, ще се възползва перфектно от памет на 3.6, да речем. Не го изключвам като вариант, новото поколение Ryzen и да работят съвсем окей с такива памети, да се бенефитват от това. Янко даже даде най-смисления отговор, визирайки новото поколение. Така, следващия въпрос е зададен... Да, защото дъната, които са в момента четвърто поколение, те ще поддържат и следващия Ryzen. Те поддържат някакви памети, те поддържат най-вероятно памети и на 3.6, които в момента с Ryzen 2 не е много логично да купиш, но пък Ryzen 3 най-вероятно ще се възползва доста по-добре от такива памети, така че ако ще купуваш памет, по-добре изчакай да видиш процесора с какви памети ще работи най-добре. Ще работи най-добре, да. Така, следващия ни въпрос е зададен от Cancer GF, правилно го прочетох. Така, въпросът е следния. Оказва ли негативно влияние върху системата процесор до 2666 МГц, а рамта е клокната на 3200? Значи аз въпроса не го разбирам. Като цяло... Какво общо имаме херцата на процесора с херцата на памета? Нищо, може би човека не е наясно с това нещо. Именно затова му отговаряме, че чистотата на процесора не рефлектира по никакъв начин на чистотата на памета. Ако искаш да зададеш въпрос дали има негативно влияние, ако примерно да речем имаш памет на 3200, пък процесорът ти поддържа до 2666, не, нямаш негативно влияние, просто паметта ще работи на по-малко херц. Няма да използваш максимума от нея, което е прави малко така скъп. Е, ще ограничава малко процес. Да. Общо, взето, това е като идея. Но ако питаш за чистотата на процесора и чистотата на паметта, двете не са взаимно свързани и може, примерно, процесора да е с по-ниска или по-висока чистота, както и обратното. Следващия въпрос. Какво мислите за този модел памети? Adata XPG... Уау! Последния да затвори вратата. 2x8 DDR4 на 3000 МГц. Значи, отново Кренвирш задава този въпрос. Явно човека твърдо е решил да си купи. Значи, тая рам ние я ползвахме, ако си спомнеш, Еляне, в PC-то, дец го бяхме с 8700. Виж сега, XPG, обаче той е дал конкретен модел на XPG, тази RGB, да? И така нататък. Ние не знаем този модел реално с какъв XMP профил е, нали смисъл? Да. Какво мислим? Значи ние ползвахме Adata XPG на 3 GHz. Ето това DDR4. Е памета, която човека е пуснал съответно. Нито имаме тайминги за нея, нито нищо. Така че е хубаво да погледнем таймингите като цяло на тази памет. Привет, Уиче, добър вечер. Така, за така поставена паметта изглежда има RGB. Какво мислим за нея? Трябва да се видят таймингите. Аз, честно казвам, нищо не мисля за нея, защото не съм се сблъскал с нея. Можем да му отговорим по-конкретно на Кренвик, едва като се запознаем с тази памет. На този етап от време, поне аз... Нека пише на Facebook страницата. Да, най-добре, Кренвик, моля те, дръсни ни във Facebook страницата. А, тая е друга, да, тя е по-новичка. Това ти обяснявам. С RGB-та и така нататък. Трябва да проверим какви са таймингите на тая памет, за да може да говорим съответно дали тя е адекватно решение или може да намерим нещо по-добро. Просто пиши ни, аз виждам в момента CL16, което изглежда окей, на 3 CL16 е добре, като цена обаче не мога да видя в момента колко пари струва тая памет. Трябва някъде да я търса по сайтовете, за да ви кажа горе-долу. Вау! Значи, от сега казвам, че моето мнение за тая памет е не заради цената. Да, таймингите са добри, да, на 3 е, да, ки 2x8, да, има RGB, обаче 450 лева ми струват малко... Повечко. Специално за тая памет.
Ами, нека да драсне във Фейсбук страницата на канала. Най-добре да пише във Фейсбук страницата. Там ще има време да поразгледам и да му даде, може би, някаква по-адекватна алтернатива. Така. Но пак, понеже същия човек зададеше въпроси за процесора, така че по-добре е да се реши точно с кой процесор, дали ще се изчака 2-3 месеца за новите процесори. Което аз препоръчвам, да. Което аз препоръчвам първо, но все пак всеки си решава. Следващия въпрос е зададен от Бласковиц, очевидно един голям фен на какво? Уолфенщайн. Така, задаван въпрос се звучи последния начин. Пичове, в момента съм с 2x8 Fury 2666 МГц. До края на годината обмислям да сложа още 2x8, но ми се иска този път да е с RGB. Мисля, че HyperX Predator RGB, но те започват от 2933. Пак ли трябва да взема от серията на Fury, за да върви гладко всичко, или мога да сложа RGB-то? Сега, ако те притеснява, сега аз, доколкото разбирам въпроса, той иска да вземе памет с по-високи мегахерци, защото го кефи RGB-то, но го притеснява, че няма си пасне добре с тази, която има в момента, която работи на 2666. Не, после ще слезе на частотата на тази, която... Да. Да. Можеш да си сложиш смело RGB-то, но общо взето е малко неоправдан разход да си купиш по-бърза памет, но тя да работи на по-бавна частота, нали? Можеш да накараш по-високо от клокнатата памет да работи на по-ниска, но ако тази от 2666 това е максимум и не може да отиде на 2933, което предполагам, че е така. Да, по-скоро да сложи RGB-то и да се опита да клокне другата. Или го е дакви. Да, ако е възможно. Защото те така или иначе се уеднакват на по-ниската частота. Въпросът е, ако успее да ползва по-бързата частота на новата RAM. Какво са хили сейчас на последния въпрос много ме изпълва ебалът. При каква допустима стойност на алкохол може да се стримва? В промили ли? Карло Севан задава въпроса. При промили ли се пита задачата? При промили няма допустима стойност. Може 1,5, може 2. Зависи кой колко е пил. В промили. Зависи кой колко държи. Да. Зависи кой колко държи. Кой колко държи. Примерно да речем мастъкчето тук с Кришно сега. От време на време аз като свичвам различните транзични сцени, той е едно патронче отдолу. Ха! Резне глътчета и аз тук какво си мислите, че пия вода ли в тази чаша? Сипал съм разни субстанции и само се черпим тук. Но това е друга тема. Ето, Роко Брутава каза висока степен. Той е наясно човек. С това, момчета, Карлос, надявам се да сме ти отговорили. Така, но това Севан беше... Energy има въпрос, иска да пита нещо, да само пита? Че не го е написал най-вероятно в QA формата. Да, в QA формата няма повече въпроси. Ако някой има допълнителни... Нищо не е, нека пише в чата, сега ще ви... Задай въпроси в чата, няма проблем. Да. Кирето поддържа висока стойност на алкохола. Да, момчета. Ако някой има въпроси във формичката или в... Кремвик 16-18-18-36. Значи, докато го чакаме да си напише въпроса с Evan Energy, да. Аз искам да кажа на хорецата, тези, които ползват NVIDIA карти, ако не знаят, вече NVIDIA от 11-ти този месец пуснаха нови драйвери, с които пускат RTX-а на 10-та серия, базови функции, но все пак го пускат. И могат да си сложат новите драйвери от GeForce Experience и да тестват. Така. Аз лично днеска ги свалих, днеска видях, че излезала новата. Сега се прибирай, се заребява. Да се изберат някои от двете игри и половина, които ще държат. Точно така, от двете игри. Аз днеска си ги инсталирах и двете, нали, за да мога да, така, да видя наджеба тоя Ray Tracing, става ли, не става ли, базовите функции, дали въобще си заслужава. Значи аз ще отговоря по един начин, както иронично в едно предаване. Ко? Не. Как ли да е, нали? Но, да. Това е, в крайна сметка, е на NVIDIA начина да популяризира, нали, малко ли много рейтрейсинга. Не, това е умен ход. Аз това го казах, когато Брутар ни беше на гости. Това е един така стратегически добър ход, поне според мене. Това сега ще помогне на... Поне аз, ако съм девелопър, ще си кажа, опа, аре сега тук трябва да имплементираме рейтрейсинга. Виж сега вече и 10, смисъл GTX серията също се възползват от него. Дай тук сега да пуснем, да се радват пичовете. То е ясно, че ако искаш рейтрейсинг, вариш едно портмоне и кажеш, така, вземете това портмоне тук, защото съм супер баровец, нали, NVIDIA, па вие сте ми много симпатични. Умрете, гадове мръщи. Не, това нали... по-скоро на мене ми мяза като такъв трейлър на рейтрейсинга за хората, които вече имат 10 серия карти.
нали, да видят така базовите функции, да се зарибат, разбираш, и така, ей, ще купа. Така. RTX. Ще си продам бъбрека и ще си купа RTX. Нищо не си продавам, ще ги тут. Аре, да не псуваме. Сега, Safe Energy зададе въпроса и въпросът е: какво мислите за Gen 3 на Ryzen? Така, мислиме, че много искаме да го видим и че това ще е нещо революционно. Казвали сме го не един път по време на наши стримове, казахме го докато ни беше на гости Дон Брутар. Той самия всъщност го намекна, тъй като беше официално на показването за партньори на новите процесори от трета генерация, или поне така загатването за тях, но поради очевидни причини и документи, които е подписал за конфиденциалност, нямаше как да ни каже повече. Но това, което каза, т.е. вече партньорите са наясно с новите процесори, това, което каза е, че наистина, върнете, вижте предаването от записа, е наистина нещо, което ще бъде нормално на нормални пари. Мисля, че точно така се изрази Иван, като простете, ако по някакъв начин съм объркал, но мисля, че точно това беше нещо нормално на нормални пари. Така че наистина ще бъде нещо интересно. Очакваме, доста ликове видяхме, обсъждали сме ги по време на наши предания преди малко, даже някой ги посна в чата. Процесор с 12 ядра и 24 треда за цена от около 350-400 долара. Мисля, че е нещо съвсем приемливо. Дори и на нашия пазар да дойде, знаем, че ще дойде на по-висока цена. Така че, пичове... Значи, то може би, не само какво очакваме от AMD, ами да кажем в сравнение с другите, защото пък Иван беше сега пък тази седмица на Intel представяне, където общо взето представиха нищо... Днес всъщност, нищо... буквално днес. Ами не точно нищо, вижте, вижте, можете да гледате с така малко реклама. И представянето на i3-ка 9-то поколение, за нещо ли говориш? Ами да, всъщност можете да видите влога, няма да препредаваме думи на други хора. Наш така приятел е Дон Брутар, можете да си отворите неговата страница в YouTube, ще видите, той има влог, в който казва, поне доколкото може да каже, какво е видял от така да се каже партнер с конференцията на Intel, която се състоя вчера и днес, мисля, че. Така че ето отново Уичто пуска така да се каже лик на цените, които не са потвърдени все още официално. За мен е лично златна среда, пак казвам, за мен е лично златна среда, ще бъде Ryzen 5 3600, 3600X. Това ще бъде нещо напълно достатъчно за гейминг, но наистина, вижте, 3600X на цена от $230, което е доста... Предполагам, че по-късно нататък, преди излезането на следващото поколение, ще се появи и 3500. Защото тук не го виждам. Добре, в крайна сметка, ако тия цени са вярни, ето за Ryzen 9 3850 за $499, това сте близо 1000 лева. Какъв Intel ще вземеш в момента за 1000 лева? Чакай сега. Не, който идеята е с 30 ядра. Вижте, в момента няма нужда да, в момента няма нужда да правим такива сравнения, защото това са ликове. Ликовете са неофициално потвърдени. Значи, дори да дойде на цена от €600, което са близо 1200 лева при нас, пак ще е нещо, което си заслужава. Но Ryzen 9 е вече малко като, как да ви кажа, малко едно изхвърляне от тип 9900K. Това е клас вече ентусиастината. Точно така. Всичко според мен, ако значи, говорим за гейминг и daily usage, всичко, което е над Ryzen 7 3700, всичко вече е overkill на тази. Не нужда. Да. Виждаме на 3600 тук едни много приятни ценички. Да, ако нещата са наистина такива, каквито ги виждаме... Айде да не тойте за... Аз искам да отговоря, искам да отговоря на Мани. Значи Мани зададе формичка, зададе в нашата формичка за въпрос и следния въпрос. Кой е по-секси с кожено яке? Доктор Лиса Су на AMD или Джейсън Хуанг на NVIDIA? Аз лично... Не си падам по мъже. Честно да ви кажа, в двата случая отговора ми е не си падам по мъже, защото те са като братя, нищо, че едното е женско. Аз честно казвам, в началото много ги бърках и ми е много трудно хора все още да ги различавам и двамата са жълти. Но евала на доктор Лиса Су, защото между другото, поне на този етап от време, това го говорихме с Дон Брутар, когато ни беше на гости преди няколко предавания, откакто тя е директор, подхода на AMD към техните клиенти се промени доста. Очевидно е, че те слушат, четат Reddit, слушат фидбеците, които потребителите им пращат чрез формичките, в драйверите, в сайта и на други места.
И общо взето получаваш и обратен респонс. Не просто ти чета това, което изпращаш. Да, благодарим ви за това, че адресирахте тата към нас. Ще направим всичко възможно. Така че аз, доктор Лиса Суми, е много симпатична. За Джейсън, Дженсен Хуанг не мога да кажа нищо, защото за мен е просто един... Както и да е. Дано сме отговорили така на Мани и да сме му направили добро впечатление, така да се каже. Пичове, мисля, че повече въпроси нямаме за днеска. Ако някой иска да сподели нещо, може да го направи. Ако не, казвам лека вечер и затварям кепенците. Какво да споделиме? Татянко, това стана малко... да, Татянко, сподели за Шазам, гледал си го днес. Това стана малко искрено и лично, нали? Знам какво е Татянко Шазам. Не беше ли приложение на Nokia за търсене на музика? Seven Energy, можеш, чакай да те пермитна, ако ще ни даваш линк, сега ще те пермитна, можеш да го изпратиш в чата, ще видим новината. И като каза новини, за съжаление, ние може би трябва да почнем, ето, пермитнаци в момента, съжаление, може би трябва да почнем да подготвим по-сериозни новини, ние ги пускаме в Фейсбука като цяло и разбираш ли, после за предаването, ами четете ги във Фейсбука. Трябва така по... Ето бе, предложете процесор, с който да се играе и да се стримва. На Intel Variant 8700 мисля, че стане идеален за стриминг и гейминг. AMD-то Ryzen 7 2700X. И с 2600 ще се справиш. Да, да. И с 2600. Значи пак да уточним, по-рано го споменахме, всичко е силно зависимо от това каква резолюция ще вземеш монитор. Така. Ето, вижте... Защото по-високата резолюция ще изяде ресурси и ще намали перформанса по време на стримове. Така че 1080 е перфектния вариант. Когато говорим за стриминг. Комбиниран с гейминг. Сега, това нещо, което е важно да... Той Янко го каза много точно стриминг, говорики за стриминг с гейминг. Нали, микс. Аз мисля, че ще стане доста по-интересно с излизането на новите Ryzen от трето поколение, където определено сте повече ядра и на по-висок клок частота. Може би тогава и с Ryzen 5 ще стримаш добре, без никакви проблеми. Със сигурност. AMD акциите се повишават. Значи, това нещо го обсъждахме, приятелю, виждам новината, която си ми изпратил. Това нещо го Seven Energy го обсъждахме наживо с Ванката, Дон Брутар, когато ни беше на гости. Така че нормално е акциите да се повишават. Като цяло в момента Intel, са в криза. Това каза и Иван в видеото си от буквално преди няколко часа. За съжаление, производствените им мощности и проблеми, които имат, няма да се решат поне близките 4, 5, 6 месеца. Но да, процесор... това каза, че по-ще 6 месеца ще са в криза. Да, което означава, така, че... Другото процес... това, което си говорихме с тебе днес по телефона, Иляне, акциите на AMD е напълно нормално да се повишават. Ако имам свободни пари, аз с удоволствие бих си купил акции на AMD. Защото, говорейки така лекичко и плахичко за Cloud Gaming, той доста бързо се приближава. И в един момент това ще е един много широк пазар, като обем говориме. А в момента AMD имат едни доста интересни решения, които са доста добра алтернатива на доста по-ниска цена от Intel вариантите. И имам усещането, че много от фирмите, инвестирайки в Cloud Gaming, ще минат на AMD варианти. Да не говорим, че някои от големите играчи в гейминга до момента работят с AMD. Визирам Sony, работят с AMD и за процесори, и за видеокарти. Визирам Microsoft, работят с AMD за процесори, и за видеокарти. Така че не бих си изненадал, ако техните клауд решения са обвързани доста по-сериозно с AMD, отколкото с Intel. Аз честно да ти кажа, Янко, не мисля, че трябва да... така да взимаме направо хляба, ако може така да го наречем, за някои от следващите ни предавания. Така че, да, друго нещо, което... Можем да си го изговориме надълго и на широко.
Точно именно, затова ти казвам така. В момента тизваме, аз съм пропуснал преди малко, чух всъщност нотификейшена, но бях загубен някъде в тестовете. Пропуснах да благодаря на Красич за донейшена, който е направил. Човека е прав наистина, преди да крашне OBS-а, изпратил е цяло евро. Евро, който го дава. Така да се каже. Няма значение колко важното е от сърце. Точно донейшена. Така. И аз както мани съм привържен и повече на донейшените, отколкото на субскрайбването, защото субскрайбването, там едни такси заминават по пътя, да, и човек, който дарява. И въпреки всичко, ние уважаваме дори нашите субскрайбъри, Оги, знам, че си тука, специално за тебе. Също така да кажа, че не сме спряли. Обмисляме, оформяме идеята с материалния донейшън. Само да, нека да изясним точно как да се случва и ще го направим и това като вариант. Сега, скъпи хора, тъй като виждам, че вече е 22.58, добър вечер на мистер Разаспирит, който пропусна предаването и вероятно ще трябва да гледа записа или тук, или в тубата, но нищо, няма да му се съдиме. Предлагам ви, уважаеми приятели, да преминем, така да се каже, към финален шаут-аут. Ето, Татянко, какво каза? Реално от 5 долара, които давате за subscription, 1,7 отият при стримера. Twitch взимат останалите пари. Дайте 2 долара на стримера, по-добре. Материален донейшн, дарение в натура. Не, няма да е дарение Иване... в натура, имаме друго нещо предвид. Не, то пак е в натура, ама не в тази натура, която си мисли Иван. Иване, може би си го пропуснал, в едно от предаването споменахме, че обмисляме един вариант, понеже много от хората имат някакъв шкаф, в който залежават някакви неща, които според тях не стават за нищо, но пък за някои хора могат да влезат в употреба по един или друг начин. Така че обмисляме такъв вариант. Тия неща, които евентуално ще бъдат дарени, ако нещо от тях може да се реализира, ще го реализираме. Ако участваме в някакви от своя страна пък кампании да подпомогнем някой с някакъв хардуер, ще го използваме там. Ако пък има неща, които са доста nice, но хората просто не искат да се занимават с платформи за малки обяви, а тези неща могат да влезат в употреба на някой друг, той ще може да ги придобие за цена доста по-ниска от пазарната в тези платформи. Също така обмисляме и варианта, част от цената да може да бъде заплащана с тези hardware points, които трупате в канала, така че. А, виж чат, аз просто станах безмолвен. Янко ще ти подарят масажи. Аз Янко да му подаря един масаж от една колежка. Да. Както и да е, това е друга тематика. Хора, предлагам ви, колкото и да ни е приятно си лафим, да минаваме вече към финален шаут-аут. Оги, по повод на Патреона, мислиме и в тази насока. Както казахме за нашите, вероятно скоро ще ви го предложим като възможност така да ни подкрепите. Като бенефита реално ще бъде, че ще имате някои допълнителни благинки, които още предстои да обмисляме. За сега имаме идея да предлагаме безплатно почистване веднъж годишно, примерно в сервиза на Бата Янко за хората, които са от София или които имат път към София. И още допълнителни благинки, като да дръпнете мастера за брадата и разни други подобни. Всъщност и Афо по-добре, че той мастера се пообръста малко, но това допълнително. Така че, финални думи, мастърче, Янко. Накарва да му кажа, че ако отида към Боровец, ще му се обада. Да се възползвам от донейшена. С колежката, ли? Аз съм ангажиран мъж, не мога да кажа нищо по въпрос, още повече, че жената е зад мене, така че въобще не знам за какво ми говорите. Тя не чува. Да, не чува, да си замълчиме. Много ви благодаря на всички, благодаря ви, че ни гледахте, благодаря ви, че бяхте част от този епизод, надявам се да ви е било интересно. Лека вечер на всички, а до следващия път можете да ни последвате във Facebook, ако не сте го направили, там доста интересни новини има и така нататък. Instagram, YouTube. Там всички социални мрежи. Точно имаме така. Така леко присъствие там. И ни направиха... Абе, видя ли кутията, която пуснах Case Mode в канал? Metro Exodus. Metro Exodus. Не съм, но искам да... стига бе, човек, погледни я. Сега ще хвърля едно око, вижте я и вие.
Искам да ви кажа също, че ще поработим, обещавам, защото на няколко пъти ми писаха да се стегнем малко и да оправим нещата от гледна точка на Дискорда, че там не сме с много силно присъствие, така че ще трябва да се замислим и там наистина да концентрираме нещата, защото го понапълнихме по giveaway-а. Сега трябва да задържим. Да, аз искам да призова хората там да си задават разни въпроси и нататък да течат някакви дискусии. Да, всичките също, там да. Са пешман на разбирачи, така че няма проблем. Да, мода е готи. Ето го лика да го видят и хората, ако не са влезнали в страничката, иначе да влизат там да гледат разни неща, които пускам от време време. Видяхте ли да харесвате? Харесвайте. Скоро ще видите нови видеа тази седмица, едно или две поне ще видите със сигурност. Така че нещо сме се хайпнали, активизирали. Това беше всичко от нас. Оставяме ви. Лека вечер, пичуе. Беше ни драго. Чао, до скоро. Чао, чао. Чао, до нови срещи.